Това е Иван. Той си търси нова работа. Единственото, което му трябва е едно CV. Нека видим как става това. Най-накрая, Иван е готов и може да започне да търси най-добрата работа. Не. Ето, най-сетне мечтаната работа за Иван. Той с нетърпение кандидатства за нея със своето чисто ново CV. Чака още. Всъщност, Иван изобщо няма да получи отговор. Дори и той вече знае това. И желаната работа отново си остава само мечта за него. Защо никой не потърси Иван? Да не би проблемът да е в неговото CV? Той просто не знае, че за да получи покана за интервю, трябва да направи добро първо впечатление. Малко помощ? Да? Да опитаме нещо ново с профи CV. Влез със своя Facebook профил и създай уникално и професионално CV само за 5 минути. Експертни съвети те насочват как да представиш най-доброто от себе си и да създадеш уникален стил и визия с креативни инструменти. Това вече е страхотно CV. Супер! Сега Иван отново кандидатства за желаната работа. С професионалното CV той се откроява сред останалите кандидати и впечатлява всеки HR експерт. Резултат? Иван е поканен на интервю и спечели мечтаната работа. Започни успешна кариера с ProfiCV. ProfiCV.bg. Мечтаната работа спечели.